Надеюсь, мы встретимся снова. Надявам се да се срещнем отново. Надявам се да се срещнем отново. Кто-нибудь говорит по-болгарски? Някой говори ли български? Някой говори ли български? Вы выходите? Слизате ли? Слизате ли? Когда прибывает поезд из Софии? Кога пристига влакът от София? Кога пристига влакът от София? Есть ли у вас свободные номера? Имате ли свободни стаи? Имате ли свободни стаи? Я хотел бы забронировать номер. Бих искал да резервирам стая. Бих искал да резервирам стая. Как долго вы пробудете? Колко време ще останете? Колко време ще останете? Можете ли вы отвезти меня в отель по этому адресу? Можете ли да ме закарате до хотела на този адрес? Можете ли да ме закарате до хотела на този адрес? Пожалуйста, остановитесь здесь. Моля, спрете тук. Моля, спрете тук. Сколько я должен? Колко дължа? Колко дължа? Пожалуйста, дайте мне один билет до Пловдива. Моля, дайте ми един билет до Пловдив. Моля, дайте ми един билет до Пловдив. Когда отправляется поезд до Варны? Кога тръгва влакът за Варна? Кога тръгва влакът за Варна? Могу ли я пригласить тебя на ужин? Мога ли да те поканя на вечеря? Мога ли да те поканя на вечеря? Вы должны посетить Родопские горы. Трябва да посетите Родопите. Трябва да посетите Родопите. Я не вижу в этом смысла. Не виждам смисъл в това. Не виждам смисъл в това. Я не согласен. Не съм съгласен. Не съм съгласен. Не могли бы вы мне показать? Бихте ли ми показали? Бихте ли ми показали? Не могли бы вы мне его дать? Бихте ли ми го дали? Бихте ли ми го дали? Не могли бы вы мне рассказать? Бихте ли ми казали? Бихте ли ми казали? Я очень вам обязан. Много съм ви задължен. Много съм ви задължен. Я споткнулся о камень. Спънах се в камък. Спънах се в камък. В воскресенье выпадет невиданный снег. В неделя ще падне невиждан сняг.
В неделя ще падне невиждан сняг. Правительство вводит новые условия для повышения зарплат. Правителството въвежда нови условия за увеличение на заплатите. Правителството въвежда нови условия за увеличение на заплатите. На мой взгляд, это хороший вариант. Според мен, това е добър вариант. Според мен, това е добър вариант. Я не заключал с вами никаких соглашений. Не съм сключвал никакви споразумения с вас. Не съм сключвал никакви споразумения с вас. Я бы даже сказал, что это почти 3 месяца без нескольких дней. Дори бих казал, че е близо 3 месеца без няколко дни. Дори бих казал, че е близо 3 месеца без няколко дни. К концу недели я сделаю сравнительную таблицу вручную, чтобы у нас была более ясная картина. До края на седмицата ще направя сравнителна таблица по пера, за да имаме по-ясна картина. До края на седмицата ще направя сравнителна таблица по пера, за да имаме по-ясна картина. Мы будем вам благодарны, если есть такая возможность. Ще сме ви благодарни, ако има такава възможност. Ще сме ви благодарни, ако има такава възможност. На этом этапе у нас будет 4 варианта на выбор. На този етап ще имаме 4 възможности за избор. На този етап ще имаме 4 възможности за избор. Важно ознакомиться вам с каждым предложением, чтобы мы могли быть более организованными на собрании. Като е важно да се запознаете с всяка оферта, за да сме по-организирани на събранието. Като е важно да се запознаете с всяка оферта, за да сме по-организирани на събранието. Если необходимо, я могу распечатать его и дать вам его на бумаге. Ако е необходимо, аз мога да го разпечатам и да ви го дам на хартия. Ако е необходимо, аз мога да го разпечатам и да ви го дам на хартия. Спасибо вам за понимание. Благодаря ви за разбирането. Благодаря ви за разбирането.
Что касается Ивана, то у нас с ним личная договоренность. Що се отнася до Иван, ние имаме лична уговорка. Що се отнася до Иван, ние имаме лична уговорка. Поэтому он переслал мне деньги таким образом. Затова по този начин ми изпрати парите. Затова по този начин ми изпрати парите. Дорогие люди, я радуюсь вашей отзывчивости. Мили хора, радвам се за вашата отзивчивост. Мили хора, радвам се за вашата отзивчивост. Подождите до конца месяца. Изчакайте до края на месеца. Изчакайте до края на месеца. Думаю, что так правильно. Мисля, че така е правилно. Мисля, че така е правилно. Я хочу, чтобы все было легализовано. Искам да е всичко легализирано. Искам да е всичко легализирано. Да, совсем не имею ничего против. Да, изобщо нямам нищо против. Да, изобщо нямам нищо против. Это может даже лучше. Това дори може да е по-добре. Това дори може да е по-добре. Спасибо за полезную встречу и организацию мероприятий. Благодаря за полезната среща и организацията на дейностите. Благодаря за полезната среща и организацията на дейностите. Комплексы с беседками и мангалами уже пожалели, что сделали это удобство. Комплексите с беседка и барбекю вече съжаляват за това, че са направили това удобство. Комплексите с беседка и барбекю вече съжаляват за това, че са направили това удобство. Поскольку в этих местах собирается много разных компаний, происходят скандалы, шум до утра и куча ненужного негатива. Понеже по тези места се събират много различни компании, има скандали, шум до сутринта и куп излишни негативи. Понеже по тези места се събират много различни компании, има скандали, шум до сутринта и куп излишни негативи. Некоторое время назад я сделал им замечание, но они надо мной посмеялись. Преди време им направих забележка, но ми се изсмяха. Преди време им направих забележка, но ми се изсмяха.
Я могу перевести деньги на карту. Мога да прехвърля пари на картата. Мога да прехвърля пари на картата. Так что это не должно никого из вас беспокоить. Така че това не трябва да притеснява никой от вас. Така че това не трябва да притеснява никой от вас. Всем улыбчивого дня. Усмихнат ден на всички. Усмихнат ден на всички.